Сваляне на заден лагер на главината на Nissan X-Trail 2003 година е този. Сега, с 300 зора го откачихме и решихме да направим видеото, защото имахме много спънки, за да може да обясним къде срещнахме спънки. Тези джипове доста раздясват и много трудно се вади всичко. Сега, това, което правим е... Сега да пуснем осветление. Така, първо надигаме и махаме джантата. Имаме да свалим спирачен апарат, стойката за апарата, спирачния диск, тези неща са лесните. Махаме в средата, от другата страна ще ви покажа, гайката на карето. Това също е лесно. Щука, всичко с пневматичния гайковер, всичко излиза там лесно. Така, когато оголим всичко това, имаме да извадим ето този болт. Това беше ад. Значи от самата страна, ето виждате, че щангите останаха буквално без тампони. Поръчали сме нови тампони, но този болт, който идва от тук до края, тук се разви без проблем. И вътре в втулките на тампоните зверска заварка. Върти си със самия тампон, почват да превъртат тампоните в самите щанги. Няма вадени, затова какво направихме? С един пневматичен чук успяхме тук полека да натиснем между щангата и основата и извадихме тази щанга навън. Похабихме, разбира се, тампона, ще ги сменим. След това с шлайфа полека изрязахме втулката, която остана тук. След малко ще ви покажа как изглежда срязана, за да може после да избием този болт надясно, в случая на тази страна към главата на болта. Докато го избивахме, полека пак с пневматичния чук вадим между тази периферия и щангата, изваждаме тази щанга извън тампона. Изваждаме болта с 300 зора, после режем от самата втулка, всичко беше забил. Режем с шлайфа полека от самата втулка, докато направим процеп така, за да можем с водопроводния ключ го хващаме и почваме да въртим. Докато избием втулките навън от болта. Така, това беше едно от трудните неща, тази се разви сравнително лесно. Какво друго като затруднение, значи сензора за ABS-а не можахме да го развием. Ето го къде е. Къде сме? Ето го. Болта беше забил, затова не сме го вадили. Полека по кабела. И буксата, ето е къде горе. Всъщност тук е, ето къде е горе буксата. Така, датчика, сензора за ABS излиза с цялата главина. Сега, горе амортисора трябва да се развие нищо сложно. Там излизат болтовете сравнително лесно, гайки, болтове, така, там излиза. Другото, което трябва да направим е сега да се качим вече горе. Значи тук беше най-трудното нещо, което срещнахме като препятствие, да извадим този болт. Запазихме го, двата нови тампона, всичко 6. Така, отиваме горе. Сега, тъй като шенкела сме го нагласили, за да извадим главината, след малко ще отидем там, трябва да свалите накладките. Както сме отворили, нали, махнали диска. Първо развиваме ето тези, които фиксират самите челюсти от двете страни. След това дръпваме отдолу и успяваме да извадим това, което е за регулировката на накладките. Вади се с пружината, от горната страна излизат от този механизъм. Така, този механизъм има един щифт, който влиза тук. Вадим го, той реално държи механизма с жилото. Вади се лесно, не е много трудно, разбутвате го и от задната страна на целия шенкел, тук имаме един болт, който държи броната към шенкела. Тук излезе доста трудно, побихме малко, за да го изкараме. Изваждаме по този начин жилото на ръчната. Друго мисля, че няма за обяснение тук. И сега, по-важното, което исках да погледнем долу-горе как сме хванали шенкела, тъй като с тази ламарина е много трудно. Значи, подложили сме да има височина. Ето как сме подложили, значи трупчета, метални шини, за да може да изравним нивото на шенкела, за да може това нещо да влезе на ушите и да не натискаме ламарината. Така, тук лекичко е бутнато, но не трябва да я мачкаме. По този начин успяваме да избием самата главина и тя тръгна да излиза. След това ще обърнем обратно, мисля, че на тези точки може да стъпи, за да извадим лагера от другата страна. Сега, след малко, ще го обърнем и ще видим. След като си махне главината, извадихме, тук беше останало едно парче от това нещо от лагера. Извадихме го, защото не можем да вкараме хубав вторник.
И вкараме подходящ дорник, започваме да натискаме ето така. Значи на ушите здраво е. Сега за набиването, така като гледаме, трябва една идея този край да се дигне нагоре. Трябва да подложим нещо, за да може лагера, т.е. главината, т.е. после за главината да влезе направо. И като цяло това е цялата философия. Избиваме и набиваме новия лагер. Сега на главината винаги остава едната черупка на лагера. В случая тази имаше отдолу доста голяма периферия и този инструмент ги я хваща перфектно. Слагаме тук едно плътно парче, за да може оста да хване и започваме да въртим. Полека издърпваме нагоре черупката. На предните лагери се налага да я режем, защото няма достатъчно периферия отдолу. Но в случая успяхме да извадим. Това е, сега ще натиснем с стои. Така изваждаме черупката.